Днес ще разнищим сложния свят на международната продуктова стратегия. Нека да започнем директно с един въпрос, който всъщност ни отвежда право в сърцето на темата. Как изобщо марките успяват да преминат границите? За да стигнем до отговора обаче, първо трябва да хвърлим поглед на основите. Тоест, какви са инструментите, които всяка една компания използва, когато реши, че е време да завладява света? И така, всичко започва с едно ключово понятие – международен продуктов микс. Звучи сложно, но всъщност е доста просто. Представете си го като пълния каталог с абсолютно всичко, което една компания предлага на всеки един пазар по света. Има точно 4 основни начина, по които една компания може да промени този свой микс. И точно тук става интересно да видим как тези ходове изглеждат в реалния живот. Ето тук се връщаме и на въпроса ни за бомбоните. Защото той е перфектен пример за един от най-драматичните начини да добавиш нови продукти към портфолиото си. Значи годината е 2018, италианския гигант Фереро решаха да направи един наистина огромен залог на американския пазар. И говорим за сделка, която струва милиарди. Целта им всъщност е доста проста и ясна. Да купят наготово цяло портфолио от супер популярни американски марки и така почти моментално да си осигурят сериозен пазарен дял. И ето тук виждаме колко бързо се случва всичко. Ефектът е буквално незабавен. Продуктовия микс на Фереро в Америка, той е напълно преобразен, сякаш за една нощ. Да си купиш пазарен дял обаче е само едната страна на монетата. Това е само една стратегия. Истината е, че пред всяка глобална марка стои един много по-голям и фундаментален избор. И това е, може би, най-важният въпрос в целият международен маркетинг. А отговорът е, той може да изстреля една компания до върха или да я срине до основи. Значи, от едната страна на везната имаме стандартизацията. Идеята е проста. Продаваш едно и също нещо абсолютно навсякъде. От другата страна обаче е адаптацията, а тя означава да променяш продукта си, за да пасне на всеки отделен пазар. А колко висок е залогът при този избор? Уау! Историята на GoPro, компанията, която на практика създаде пазара за екшен камери, го показва повече от добре. След един наистина главоломен възход, нещата за компанията се преобръщат. И то драматично, само в рамките на няколко години. Къде е проблема всъщност? Ключовото тук е, че тяхната твърда, стандартизирана стратегия, която беше изцяло фокусирана върху хардуера, се оказа напълно уязвима. Пазарът се промени из основи, а те просто не успяха да се адаптират към тази промяна. Добре, нека сега да разгледаме и един последен, малко по-фин елемент от глобалната игра. Нещо, което отива отвъд самия продукт и неговите характеристики. И това е така нареченият сертификационен микс. Звучи малко технически, но представете си го като една колекция от всички официални знаци, печати и етикети, които доказват, че даден продукт отговаря на определен стандарт. Сещате се, нали? Етикетите био по храните, енерген клас А++ на хладилника. Това не са просто някакви си лепенки. Те са изключително мощни сигнали за доверие. Те казват, това е качествено, това е безопасно. И точно те могат да отключат вратите към цели нови пазари. Така че това изобщо не е просто някакво скучно правно изискване, което трябва да се отметне. Напротив, най-добрите маркетолози гледат на сертификацията като на стратегическа игра. И за да спечелят тази игра, те трябва да си зададат няколко много важни въпроса. Например, как точно ще се възприемат тези сертификати на новия пазар? Как ще бъдат използвани? Отговорите са от решаващо значение. И какъв е изводът от всичко това? В крайна сметка, тези примери ни показват едно нещо много ясно. Няма универсална, магическа формула за успех на световната сцена. Което пък ни остава с един последен, голям въпрос за размисъл. В нашия все по-свързан свят, където границите сякаш изчезват, какво е бъдещето на продуктите? Дали ще стават все по-еднакви или пък все по-различни и уникални?